Че сте здрави, весели, усмихнати и щастливи! Здравейте и на вас, скъпи родители, учители, госпожа Калайджиева, госпожа Терзиева и всички тук присъстващи! Седим си ние с Снежанка пред камината и гледаме игри на волята, когато влиза запътяно едно от джуджетата и с най-силен глас още от вратата вика: "Дядо Коледа, имаме писмо!" Отварям аз писмото и чета: "Мили дядо Коледа, децата на